А пък ние днес чистим. Чистим заедно. Десетки доброволци се очаква да се съберат в подножието на природен парк Сините камъни. Дани Атанасова включваме сега с подробностите. Дани. Здравейте, Сливен, къде е другаде, освен в началото на Хайдушката пътека сме. Това е един туристически маршрут, по който ежедневно минават десетки хора. Разбира се, местата за чистене тук вероятно са много. Първи днес са служителите от Природен парк Сините камъни. Красимир Цуцов, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители.